Уважаема публика, искам да ви кажа, че това влиза в хореографията. Така е по сценарий. Да. Другия път всички деца с мамите. Певческа група Иглик. Микрофона. Представям ви Синан Мирославов Стефанов, ученик от 3-ти клас при сол Димитър Маджаров, който ще изпълни стихотворение, посветено на всички майки бежанки. На всички майки бежанки. Тръгнала си, бабо, с 5 деца да бягаш. Нямала си време багажа си да стягаш. Взела си бакърче, стом на нищо друго. Бягала си, бабо, от турското иго. Минали сте, бабо, буки и брези. Винаги са били очите ти в сълзи. Че тръгнала си, бабо, на далечен път с малкото детенце на сухата град. Гладни, жадни, болни сте вървели, много изтощени, в Маджарово сте спали.
спрели. Малкото детенце пътя не издържало, в твоите ръце завинаги заспало. Как искам, бабо, духът ти да ме сгрее, моята младост, твоята сила да се слее. Нека на никому не се налага от собствен дом с децата си да бяга. Вашето поле ви вика и ви чака. Тук елате, както тръгнахте в мрака. Носи буйната река пясъчни зранца, иска в нея да се къпят вашите деца. Всяка птичка за бежанците сладко пее, слънцето ви търси сутрин, щом изгрее. Там звездите ярки светят всяка вечер, милите не знаят, че ви